Здравейте, приятели! В следващото видео ще ви разкажа за един прекрасен преход до връх Белмекен в зимни условия. Стартовата точка на прехода е хижа Христо Смирненски. При тежък зимен сняг, какъвто често има в района, вариант е колата да се остави на хижата. А при по-благоприятни условия може и да се продължи още около 1 км по асфалтовия път, където има отбивки и могат да се паркират автомобилите. По-напред достъпът е възможен само с високопроходим автомобил, защото се образуват дълбоки коловози и има риск от затъване и щети по превозните средства. Поставяйки колите, продължаваме все така по пътя, като разстоянието до началото на изкачването на върха е около 40-50 минути. Подминавайки язовирната стена, достигаме до летния паркинг за автомобили, където можем да се подкрепим с храна, вода и да нагласим екипировката. А от тук започва и същинското изкачване към връх Белмекен, като има указателни табели. Пътеката в началото се припокрива с лятната такава, но няма лавинна опасност по нея. Все пак, спрямо условията, е хубаво да имате котки и снегоходки, които по-напред може да ви потребват. Постепенно денивелацията се увеличава и наклона става все по-стръмен, но с него идват и възнаграждаващи пейзажи от Рила планина. При слънчево време зимата гледките са впечатляващи, особено контраст синьо небе и бяла снежна покривка. Започват да се виждат и силуетите на самия връх Белмекен в далечината. А отдясно на нас се вижда и огромния язовир Белмекен, или поне това, което не е замръзнало. Язовирът сам по себе си е доста впечатляващ и си заслужава човек да отиде дори само заради него. Разположен на 1923 метра над морска височина, е най-високият язовир с насипна язовирна стена на Балканския полуостров, както и най-високото водохранилище в източна Рила. Самото изкачване от язовира до върха отнема около 2 часа и половина-3, в зависимост от темпото, като преходът е сравнително лек и приятен. Прекрасен маршрут за по-начинаещи туристи, както през лятото, така и през зимата. Редуват се стръмни изкачвания с по-равни такива, като разкриващите се гледки на Рила планина стават все по-впечатляващи, с нови върхове и хоризонти, докъдето стигат очите. Ясно се виждат върховете Сивричао и Ибър в далечината. И така, неусетно, опиянени от красотата наоколо, стигаме до финалния участък от изкачването, който е сравнително най-стръмния, но пък е кратък. След още 20 на минути катерене достигаме до връх Белмекен с височина 2626 метра. При ясно време и добра видимост от върха се откриват гледки към всички посоки. Могат да се видят Пирин с връх Вихрен, Славянка с Гоцев връх, Витоша с Камен дел, Стара планина, Средна гора, Западни Родопи, както и язовирите Искър и Батак. Още един прекрасен и запомнящ се ден в планината, носещ ни удовлетвореност, спокойствие и наслада.